Здравейте, вие гледате Открито. В две поредни предавания ви представихме журналистическо разследване за язовир Тича и двете малки водно-електрически централи – досегашната ВЕЦ Миланово и новостроящата се ВЕЦ Тича. Потърсихме отговор на въпросите защо областният управител на Шуменска област, господин Тодор Тодоров, е алармирал хората от целия регион, че ако се построи нова ВЕЦ, всъщност ще бъде застрашено водоснабдяването на целия регион, може би, и хората, може би, ще останат без вода. Попитахме трима кметове на общините Шумен, Велики Преслав и Върбица, защо хората не вярват, че държавата ще изпълни своите ангажименти по закон да управлява и да контролира използването на водата от язовирите, защо никой не е обяснил на хората, преди да ги тревожи, че в България има закон за водите и в него пише така: приоритет е водата за хората. След това се разрешава ползването на водата от язовирите за напояване и едва след това, когато има наличие на свободни обеми вода в язовира, едва тогава министърът на околната среда и водите с подписа си разрешава тази свободна вода да се използва от някоя водно-електрическа централа. Потърсихме мнението и на самите тях, на хората от този регион в България, за които темата за водоснабдяването е болезнена тема от 30 години. Попитах кмета на Шумен, господин Красимир Костов, след като е загрижен за водоснабдяването на хората от своята община, дали са заявили по закон пред органите на Министерството на околната среда и водите допълнителни водни маси за питейни нужди до 2015 година. Това попитах в интервю кмета на Шумен, а той ми отговори, че сега научава от мен за това. Получихме право на отговор от кмета на Шумен, господин Красимир Костов. Ще ви прочета сега пълния текст, без съкращения. Уважаема госпожо Пръмова, позволявам си да ви безпокоя във връзка с излъченото на 18 ноември 2008 година предаване Открито с водеща Валя Ахчиева, посветено на започналото строителство на малка ВЕЦ моста на язовир Тича. Безкрайно съм огорчен от видяното и от коментарите на водещата, които целяха единствено да дискредитират ръководството на община Шумен и лично мен, както и да манипулират общественото мнение. Въпреки предварителните разговори с госпожа Ахчиева и визираната тема за ВЕЦ моста, разговорът съзнателно бе насочен към работещата ВЕЦ Миланово, която първо няма отношение към проблема, тъй като ползва вода от река Камчия, а не от язовира, и второ, намира се на територията на община Велики Преслав. Пренасочването на разговора остави моето становище и коментар за ВЕЦ моста извън предаването на авторката. По време на разговора некоректно ми бяха вменени неизпълнени ангажименти във връзка с предоставянето в Министерството на околната среда и водите на графици за необходимите водни маси за питейно и битово водоснабдяване за 2008 година. Длъжен съм да уточня, че това е задължение на ВИК Шумен, на чието име е издадено разрешителното за водоползване. И, което е по-важно, ангажиментът е изпълнен в срок. Писмото до Министерството на околната среда и водите с изходящ номер 2307 е изпратено на 21 декември 2007 година. Чие е задължението, журналистката знаеше предварително, което не й попречи в коментара си да ме обвини в неизпълнение на ангажиментите. Огорчен съм и от това, че в материала не присъстваше със своя позиция управителят на ВИК Шумен, инженер Светлозар Дамянов, въпреки уговорките за интервю. Обяснявам си го с факта, че неговото становище очевидно се разминава с предварителното решение на Ахчиева да докаже, че проблеми с строителството на ВЕЦ на язовир Тича няма. Изумен съм, че този толкова важен проблем, водата на Шумен и още 4 общини, бе неглижиран и представен като, в кавички, политическо боричкане преди избори. Проблемът е изключително сериозен и по този повод Общинският съвет в Шумен свиква извънредно заседание на 2 декември.
Уведомявам ви, че общината разполага с ново експертно становище относно целесъобразността от изграждането на ВЕЦ на стената на язовир Тича, съобразно наличните водни обеми, което е изпратено и до министър Чакъров. Според заключението на независимия външен консултант, инженер Карл Петков, изграждането на ВЕЦ не би било целесъобразно и изгодно. От менторския тон на Ахчиева и от това, което видях по време на предаването, оставам с впечатление, че авторката защитава частни интереси, а не интересите на 400 000 души, които пият вода от язовира. В подкрепа на притесненията ни относно изграждането на ВЕЦ ще приведа факта, че в 31 години от съществуването му, 15 години той е с отрицателен баланс. Само това е достатъчно, за да продължим да настояваме за ясна позиция на Министерството на околната среда и водите, съобразена с потребностите на населението от региона, а не с интересите на частни инвеститори. Оставам с надеждата, че ще намерите верния тон и ще получа извинение заради уроненото ми име. С уважение, Красимир Костов, кмет на община Шумен. Няма да коментирам нищо от това право на отговор, защото законът за радио и телевизия ми забранява това. Ще се позова отново на закона за радио и телевизия, член 7, точка 6, за това, че Българската национална телевизия като национален обществен телевизионен оператор отразява различните идеи и убеждения на обществото чрез плурализъм на гледните точки във всяко едно от новинарските и актуално-публицистичните си предавания с политическа и икономическа тематика. Затова днес в открито даваме възможност на господин Асен Личев да изрази своята гледна точка по поставените проблеми. Това той пожела. Здравейте, господин Личев. Добър ден, уважаема госпожа Ахчиева. Добър ден и на вашата многобройна аудитория. Аз съм началник отдел ползване на водите в дирекция управление на водите в Министерството на околната среда и водите, т.е. при министър, който управлява водите в България и в частност на водите на големите и значими язовири. Какъвто и язовир Тича. Да. Защо поискахте да се включите в този разговор за язовир Тича и за двете малки водно-електрически централи? Аз бях изключително огорчен от факта, че всъщност в предаването открито не остана открит механизма на управление на водите и на гарантиране на правата на хората. И моите внучета, които са гледали първото предаване, така с изплашен тон, ме попитаха: дядо, вярно ли ще допуснеш да останат 200 000 души без вода? Това ме засегна изключително много. И аз искам, като се надявам, че накрая на предаването и хората, и моите внучета ще разберат, че това въобще не е така, да кажа, че отдела съществува от 1997 година. И от тогава до сега са подготвени 12 годишни графика, 144 месечни графици за управление на комплексните язовири, 7344 графици за отделните язовири. Нито един от тези актове не е обжалван и нито един от тези актове не е довел до криза в питейното водоснабдяване в цялата страна. Имало ли е човешка грешка в това управление на язовирите? Безспорно, че винаги има грешка, особено на един такъв динамичен компонент, какъвто се явява водите при изменението на климата, но никога той не е бил свързан с рискуването на това хората да останат без питейна вода и това са точно доказателствата. Нещо повече. От март 2006 година ние правим ежедневна оценка и прогноза на състоянието на комплексните и значими язовири. Пак повтарям, ежедневна оценка и прогноза, която се изпраща на ниво вице-премиер в държавата и на нашето политическо ръководство. Искам да отбележа, че през целия този период са се сменили 3 правителства, т.е. 3 министри, 4 или 5 заместник министри, 5 или 6 директори на дирекцията, няколко началник кабинети. И това са доказателствата, които всеки може да ги види на сайта, на страницата на Министерството, а и всеки може да ги почувства сам, защото те са доказани на практика. Това още повече ме очудва, че след като вероятността е 0 да се получи лишаване на населението от питейна вода от комплексни и значими язовири за този период,
възниква един такъв проблем, който няма доказателства никакви на практика. И този проблем се използва, за да застрашава и за да кара хората да се притесняват. Това наистина бих казал, че не е етично и че аз гарантирам, че служителите, които работят в моя отдел, и Закона за държавния служител предвижда и регламентира, че един държавен служител никога не може да изпълни заповед, която не е законосъобразна. Накрая Искате да кажете, че дори ако министърът ви накара да дадете вода, да направите график, да се даде вода на ВЕЦ, вие ще откажете да изпълните тази заповед? Това е така, но искам да подчертая, че в този период от 12 години такова нещо не се е случвало в същото време. И в контекста на това, което говоря, мога да дам и други много доказателства, но смятам, че това е излишно и би придало друг оттенък на моите иначе факти, които изложих до тук, и вярвам, че и зрителите ще се убедят. Se надявам, че и моите внучета, те са много малко, но да има откъде да получат това уверение, убеждение, че дядо им никога няма да ги подведе. Но това е всъщност доверие към държавните институции, но просто към един човек. Значи аз мисля, че не може и никога не би трябвало да се изхожда от позицията, че няма държава. Държавата, особено при осигуряването на първите приоритети и особено осигуряването на питейната вода за населението, която е услуга от обществен интерес. Тя е защитена от хартата на потребителите, както услугата за снабдяване с енергийни източници и комуникации. Значи нито едно правителство и нито една държава не може да дезертират от тези услуги. Още повече, че при нас законът е категоричен. И понеже, за да не звучи пак като оправдание, трябва да кажа, че това, което ви го изложих, са само факти. Но на мен ми направи нещо друго впечатление. Аз, понеже с много голямо внимание слушам думите на всеки един кмет, защото те са от голямо значение за нас като държавни служители. Още повече, че съгласно Закона за водите, в член 10, алинея 2, кметовете имат определени правомощия при осъществяване на политиката при ремонт, реконструкция и изграждане на водностопански системи и съоръжения, предназначени за питейно-битово водоснабдяване, когато те са общинска собственост. И от тук, понеже всичките писма през тези 12 години и всичките заявки са минавали през мене. Писмата на кого? Писмата на титулярите на ВиК, на кметовете, на областни управители, на други ведомства, които са свързани с експлоатацията и с разрешаването на водата от комплексните и значими язовири. У мен е така малко буди недоумение, че съм пропуснал това писмо, което се цитира в писмото на уважаемия кмет. И ако има техническа възможност, ние може да направим веднага проверка дали въобще той е постъпил в нашето деловодство. Как ще направим? Ами аз мога да ви дам един телефон на техническия помощник на нашата дирекция. Те в момента? В момента, да. Добре, техническа възможност имаме. Телефона? Кажете телефона. 940-65-61. Колеги, чувате ли телефона, който каза господин Личев? И веднага ще направим в деловодната система проверка. В момента? В момента, да. Вие всъщност това си... Какво си записахте? Аз си записах някой така, като тази, която за мен е... Ще чакаме потвърждение. Да, сега чакаме. Аз виждам, че колегите сега ще ни свържат с този. Аз си записах едно друго число, което се цитираше в писмото на кмета, 400 000 души. Да, имаме вече. Виждам, че имаме връзка. Вие говорите, аз не знам. Ало? Да. Дали ме чуваш, Весе? Да. Би ли направила проверка дали е поступило писмо в Министерството? Само и кажете, че е в ефир. В ефир си. Да. Изходящ номер 2307 от 21 декември 2007 година от ВиК Шумен. Момент.
проверка. Много моля да направиш тази проверка, защото имам съмнение, че аз лично не съм го виждал това писмо. Значи такова писмо не е постъпвало в МОСВ. Няма такова писмо заведено, постъпило в МОСВ. Само пак 2307 от 21.12.07. 2307. Няма такова постъпило писмо в МОСВ. Благодаря, лека работа. Защо толкова бързо? Каква ви е системата за Системата е компютърна. Техническата помощничка основно се занимава с обработката на почтата. Всъщност на нея е отворен на деловодната система пред очите. И сега какво всъщност? Какво излиза? Какво да си мисля? Аз как много ми е трудно да коментирам това. Смятам, че при подготовката на самото писмо кметът е бил подведен сигурно от някой, който му е подал тази информация, защото още веднъж казвам, аз 12 години всичко това е минало през мене и едно такова значително като съдържание писмо, макар че то би касаело само необходимата вода за 2008 година, а не перспективното водоползване до 2015 година, което се изисква от рамковата директива и трябва да бъде включено в плановете за управление, черновите на които ще излезат на 22 декември тази година. Считам, че е станало някакво недоразумение, което не би трябвало да се повтаря, защото това дава основание на всички наши съграждани да се убеждават, че между институциите липсва координация. Благодаря ви за този разговор, господин Личев. По смисъла на член 7, точка 6 от Закона за радио и телевизия, членът за плурализма на гледните точки по темата за водата в язовир Тича и хората от Шуменския край пожела да се включи отново заместник министърът на околната среда и водите госпожа Любка Качакова. Поискахте да се включите отново в този дебат за язовир Тича и за водоснабдяването на Шуменския регион. Госпожо Качакова, защо? Благодаря ви, госпожо Хчиева, че се отзовахте на моята покана и ми давате възможност за втори път да се включа във вашето предаване по тази изключително важна тема за водоснабдяването на Североизточна България. Пожелах отново да имам думата, защото останах изумен от това, което каза кмета на Шумен, че той от вас научава, че е трябвало общината да подаде заявка за перспективното водоползване на общината във връзка с изготвянето на плановете за управление на речните басейни. Това означава, че кмета на община Шумен, който е изпратил свой представител в басейновия съвет, не знае, че тези планове се готвят сега и че от това какво общината ще заяви като необходимост за водоползване с цел питейно-битово водоснабдяване, ще завишат и всички бъдещи графици и разчети за ползването на водите от язовир Тича. За да обясним на зрителите, да кажем, че този басейнов съвет е към басейнова дирекция във Варна, Черноморски регион. Точно така. И там има членове на този басейнов съвет. Община Шумен има свой представител в басейновия съвет на Черноморската басейнова дирекция. И той е присъствал, аз проверих, на юлското заседание на басейновия съвет, където са обсъждани плановете за управление на речните басейни. И би трябвало община Шумен и лично кмета да е запознат с това какво означава плана за управление на речния басейн и колко важно е общините да подадат своите заявки за перспективно водоползване. Защо е важно? Важно е, защото ако общините не подадат заявки за перспективно водоползване, ние няма да предвидим увеличаване на количествата за питейно-битово водоснабдяване. До 2015 До 2015 година, точно така. Плановете са до 2015 година. И ако ние не разполагаме с тези заявки, ще считаме, че има по-голямо количество вода, която може да се използва за промишлени цели, за напояване, за водно-електрически централи. Така че няма извинение за никой кмет, ако той не е изпратил заявките за перспективно водоползване. Да, но кметовете могат да кажат, това е задължение на шефовете на ВИК-тата, в които всъщност те са към регионалното министерство, а общините имат някакъв дял в тези дружества.
Дори 1% една община да има в едно ВиК дружество, дори никакъв процент да няма. В крайна сметка кметовете са тези, които са пряко избрани от гражданите на една община. И аз не мога да извина абсолютно никой, ако той не е прочел Закона за водите или ако най-малкото не е извикал експертите, които са включени и изпратени лично от кметовете в басейновите съвети, да му докладват какво е това план за управление на речния басейн, защо общината трябва да подаде перспективното водоползване. Няма никакво извинение за такъв пропуск. Добре, тогава след като кметовете не са поискали, не са изпратили такива заявки за повече вода за хората, така най-разговорно казано от басейнова дирекция във Варна, как ще направите това разпределение на водата на язовир Тича, например, за напред? Като не знаете кой кмет колко вода иска, вие как ще управлявате, как ще разпределите тези води на язовир Тича? Ако няма перспективно, ако нямаме заявка за увеличаване на количествата, ние стъпваме на количествата, които се ползват до момента. Това не е ли лъжлива информация, след като нуждите на една община може да са нараснали? Може да има повече индустрия, повече потребители? Точно за това ние не преставаме да обясняваме и на кметовете, и на областните управители, и на търговските дружества на ВиК-тата, колко е важно те да подадат своите заявки до 2015 година. Ако те не изпълнят, ако те не изпратят тези заявки, ние стъпваме на това, което е към настоящия момент и въз основа на това какво е потреблението в момента и какви са разрешените количества по настоящите разрешителни, ние правим разчетите до 2015 година. Защото от един язовир може, освен за хората, да се ползва вода за напояване, за водно-електрически централи. Разбира се, ние не можем да спрем инвестиционните процеси или да лишим от вода за напояване селско-стопанските производители. Разбира се, първи приоритет е питейно-битовото водоснабдяване и ако, примерно 2010 година, някой кмет тогава ни информира, ние ще се съобразим с това, но това ще бъде за сметка на други, които не са знаели, че ще има такава промяна в перспективното водоползване. Затова е важно кметовете да реагират когато трябва. А не когато някой реши да построи един ВЕЦ и те тогава да се плеснат по челото и да кажат, това може да бъде рисковано. Не е така. Построяването на една водно-електрическа централа не означава, че 100% ще има вода за нея. Вода за нея ще има само ако е осигурено питейно-битовото водоснабдяване. А може да има и други водно-електрически централи? Разбира се, че може да има други водно-електрически централи, защото България е поел ангажимент до 2016 година 20% от енергията да бъде от възобновяеми енергийни източници. Това може да става и с ветроцентрали, но и с водно-електрически централи. И ние като държава трябва да усвоим енергийния потенциал на всеки язовир и на всяка река на 100%. Все пак си мисля, като не са подали кметовете на общините от този североизточен регион своите заявки до 2015 година за вода за хората в басейнова дирекция във Варна, вие как ще управлявате тогава язовир Тича? Този язовир, водите му се използват за доста неща, за доста нужди, нали? Разбира се, водите на язовира Тича се използват за питейно-битово водоснабдяване първо, после напояване и после е за ВЕЦ Миланово. И за другата ВЕЦ, която в момента се изгражда, за която има издадено разрешително. Но ВЕЦовете ще работят при условие, че са задоволени нуждите от питейно-битово водоснабдяване, такива каквито в момента са по разрешителните на ВиК дружества. ВЕЦ Миланово не ползва водите само на река Камчия, ВЕЦ Миланово ползва водите на язовир Тича. Защо? Които по река Камчия стигат до точката, където се намира самата ВЕЦ и където се върдат турбините. Река Камчия няма естествено ток, който да гарантира нужните количества за работата на водно-електрическата централа. Изпускат се води от язовир Тича и за този ВЕЦ. За да засилят оттока на реката. Да, за да има по-голям отток, за да може турбините да работят, да, когато има свободни количества. Но не може да се каже, че ВЕЦ Миланово ползва водите на река Камчия само естествения отток. Ние изпускаме води и от язовира Тича, които увеличават оттока на река Камчия. С това се разделяме. Ще се срещнем следващия вторник. Спокойна вечер!
Thank you.